уважаеми приятели! След малко ще започне нашия митинг-концерт и ще бъде изпълнен химна на Република България. Затова ви молим, на местата имате българското знаме, на което пише Боянов за България, и нека всички български знамена да се развеят, защото победата е за силните, а силните сме ние, гражданите на България! Засегна и нас. Тази вечер тук ни събра категоричното несъгласие с намеренията на правителството, нашия град и нашата област да стане част от буферната зона и да се превърне в пешенски лагер. Наш втори протест, дами и господа, е мирен, граждански, и ние ясно и категорично заявяваме, че се разграничаваме от всяка една политическа партия и не желаем гражданската ни позиция да бъде политизирана. Браво! Слушайте ме, Герета! Нашия митинг концерт след нас е Воля Балканска! Прославила за своите песни България! Прославила България не само по целия свят, но и в космоса! Благодарим! Отче наш, ти кой си на небето, да си твой мили приятели, да бъде твоето царство, да бъде само така воля. Може да защитим и името България. Както на небето, така и на земята. Не се бъде с родината, и прости нам дълговете, да както и ние прощаваме нашата страна. Не трябва. И нас не трябва това да допустим. Само така, само заедно
ще бъдем царството и силата и славата във веки. И да постигаме това, амин, което желаем. И защото ти гляваше поповите, които им додоха от народа си. За стадото, което стадо не е жалко, не е погиващо, е възраждащо, възродено и живо. Заради това имаме пълнолощията от Господ Бог Исус и нашата майка Мария Магдалена Богородица, които присъстват днес тук да благословим цялото това начинание. В името на Исус, в името на нашата майка Богородица, в името на Святия Божи Дух и всички свети, които днес са тук. Амин!
Не!